joint, but I want to be grassed and I want to come over there. За най-красивите младеженци, които стъпват с пълна стъпка специално за тях в този прекрасен момент. Аде да браво, колеги! Аде сега да видиме. Може ли кума да отвори виното? Искам по-здрава ръка, брат. Сега майката ще се храни моето семейство с пита и мед. Така както са сладки питката и меда, така да бъде сладък. И живота на малкото красиво семейство, аплодисменти не ви чувам. А така искаме малка подкрепа. Сега и за кумата. Не, не му давай, не му давай. Браво, шампионе! А сега дори че кума да си влезе в ролята. Защото той е прекарал 1374 тържества. Тук има страхотен опит, моя брат. Айде, куме, сега си ти брат. Само пази видеотехниката, че е скъпа. Че падиш, добра, Рави. Счупай тога. Леко, леко, леко! Аплодисменти, бе, виж, кой си има. Опит се знаят на щата. Далей, куме, чашите догоре, за мата да пръсил семейство. И за вас, прекрасните кумове. Майко, казал си скида, браво, брати, си жив и здрав. А сега, а така младежечите, кръстосите ръце и поглед към камерата. Е, вижте, бързо. Браво на Булката, му свети! А сега горчиво на кумовете. На здраве, куме, на здраве. Благодаря, куме. Обаче, дамите са по-бързи, аз разбрах, че така ще стане. Така, сега ще питаме. Куме, горчиво ли е вино? Горчиво е! Горчиво! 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 Браво, браво на младоженците! Айде сега, куме, покажи как се целува, брате! Горчиво на куме! Балада специално, ако обичат, а, само да не забравяме менчето. Къде е Нина? Нино! Нина! Ако обичат Нина. Къде е Нина? Спокойно, Боби. Айде сега, Булката, смело! Още веднъж, по-силно! Едва, ете как се прави! Виж сега за какво става в нас. Значи, първата ще е момченце и след това две момичета. Според хронологията на Бебелянската. Браво, благодарим оркестра! Сега първата музикална балада, специално за малкото семейство. Ако обича тансика да се освободи за малкото семейство, само и женците. Здравейте!
Андрега с моя семейство, много специални поздрави за кумовете с неките градски родители, за всичките градски гости, бъдете поздравени. За чорбачиите, за всички прекрасни гости. Също така за оркестра Тридеци. Бъди живи и здрав, мама. Благодарим. С едно хубаво тежко изпълнение. Yeah!
бъде поздравява най-красивото мало семейство. За черпачите, за сватовете, за всички прекрасни гости. За най-красивите младоженци. От Петрич, да носи да нека бъде живи и здрави. И са неговите братя. Здрави! Най-много за кума и кумата, нека бъде живи и здрави! Също така, за своята прекрасна дъщеря, която се намира в Кипър, и за своя след за Тони, нека бъде живи и здрави за кипърците! И за малкия принц Олег, нека бъде жив и здрав! Специално от Латвия от Сесен! Продължавам се живот си, да. И да правам нашия брат специално. Продължавам се живота. Ще се пари, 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 ще се пари
Атмосфера пари как я, Eu sei como é de você. Зелено яка.
своя мъщеричка за Мигея. Да, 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 да,